Ето колко зян риба става. Бяла риба. Само много малка част. Каквото можем ще пуснем, колеги. Изродите са навсякъде. Нема спасение от тях. Свършване няма. Петиция ли? Трябва да се избият тези гадови. Ще им дам една петиция аз. Всичко маломерна риба. Всичко се прибира. Гадови. Светло пак му провървя. Тая година ще върви така. Не искам мрежи за вада. Искам на въдици да си ги фащам рибите. Аман. От сволочи. То нали няма никой спокойно и те са разперили навсякъде тези букути скапани. Гадови. С гадовите. Айде да почвам да помагам на колегата.